Много напрегнат матч. Коментарът ти за двое и поздравление за двете попадения. Благодаря ви. Ами мисля, че изиграхме един добър матч, особено през първото по време. Така имахме едно 4 или 5 чисти положения, доколкото се досещам. Успяхме да реализираме едно от тях. През второто по време, така горе-долу матч беше равностоен. И така успяхме да бележим втори гол, с което мисля, че пречупихме отбора на Пирин и съответно се поздравихме с трите точки. Отвън изглеждаше, че през второто по време дадахте инициативата и сякаш играхте доста на по-ниско ниво. Защо? Ами, според мен не е точно така. Мисля, че през второто време матча беше равностоен. Аз пак казвам, че беше равностоен матча и важното беше ние да се умеем да отбележим положенията, които имахме. И така получи се втори гол, нали, Томислав Павлов ми изведе перфектно зад защитата и не оставаше друго, освен да отбележа и така, поздравихме с трите точки, което беше най-важното в днешния бой, много важни три точки за нашия отбор. Точно това ще я те попитам, задължително ли беше тая? Да, напълно задължително, задължителни три точки, радвам се, че успяхме да ги вземем. Вече започвате ли да се адаптирате към професионалния футбол, към втора лига и треньор ви преди малко каза, че това е един от проблемите, преминаването от матьорски към професионалния футбол? Ами горе-долу вече мисля, че се напасват нещата и надявам се следващите мачове, които ни предстоят, да успеем така да се нагодиме вече на 100% всички и да сме и да вземем три точки от всеки един бой, който предстои. Благоевград, с лекота играеш, с настроение забелязвам. Ами аз се опитвам всеки мач да игра на 100%. Дали се получава или не, времето ще покаже. Не е от значение дали е в Благоевград, дали е в София. Дали... Просто ти се получава. Ами не знам, то не се дължи само на мен това, че на мен се получава. Дължи се на целия отбор.